Цялата монголска армия идва. Тук. Защо? Ха. Погледнете тази картина и ми кажете на какво ви прилича това, защото на мен това ми прилича на картата от сезон първи на The Pact, която между другото има затегляне в Facebook страницата на Пакта. Има едно линкче, цъкате го там, теглите. И защо ми прилича на карта на сезон първи? Първо, както си спомняте, тук имахме едно градче с много къщо релация и до него водеше един мост. В смисъл, като наистина, като погледнете тази карта, е почти едно към едно. Казвам почти, защото не е, но както и да е, нека не губим повече време, защото днес имаме така малко важни работи, които трябва да свършим. И ако изляза от тесто тук, в момент всъщност трябваше да погледна дали имам някъде тук, би трябвало да имам. Може би ето тук. Едно парче или само. Няма да ми свърши работа, както и да е. Те честове тук трябва да ги разкараме и абсолютно всичко в нашия нов chest room, който ще се пада на едно специално място. И тук да, имахме две овци, които исках да размножа набързо, но nope. Това няма да стане сега. Та, ето тук имаме една ферма за краволяци. За дюнери, извинявам се, обърках се. Това не са крави, това са дюнери. Ето тук долу, да, и от ето тук се слиза, нали? Мамка. О, да, и пропусна да покажа нещо. Оу! Second look. Така. Му. Нека всъщност се намали малко зубците, защото мисля, че са ужасно силни. Така, на 4% би трябвало да е добре. Язмукай. Да, би трябвало да са добре. Та. Ето това нещо, което виждате тук е едно езерце, което беше тук. Но аз реших да го поправя малко и добавих ето този мост, за който имам смесени чувства. Не съм сигурен дали ми харесва, но определено формата му е изключително добра, поне така мисля аз. И най-вероятно няма да го променям кой знае колко, защото не е чак толкова зле, като се замисля. А и пространството, с което работим ето тук, е изключително малко и мисля, че този мост се връзва идеално. Та, от ето тази лява страна ето тук ще добавим няколко къщи на по-късен етап, които ще са залепени една за друга. Пречувствам, че отново цялата монголска армия идва! Тук! Е, защо? Защо? О, не. Гадят мизери крипът. Да. Нека да преспим нощта бързо, защото ще трябва да оправим мост и не искам да оправим тук гора, къща и каквото другите. И да, там имаше нещо също така ново. Само ще ви го кажа. Защото така поработих доста извън камера и има някои нови неща, които наистина искам да видите. Опа, това беше затворен. Бърка се. Да, нека преспим на бързо нощта. Така. И овца ли чувам? Ела тука. Ела тука. Така. Имаш ето тук. Заповядай в новия си дом. Мисля да останеш тук завинаги. И така, нека сложим всъщност един торч и вече си имаме овца. Не, не смей да излизаш! Не смей да излизаш! Така, та. Нека си оставим ненужните работи в някой рандом чест. Като ето този, например. Така, ти идваш тук, ти тук, ти... Добре, ще си взема малко ендерперли всъщност, защото те са полезно нещо. И нека излезем пред нашата къща. Та, продължих тази пътечка надолу и ето тук добавих ето тази градинка, за която
Също така имам смесени чувства според мен. Тук трябва да има още малко weak point тази страна, защото така изглежда много пуста. Но... не би трябвало да изглежда чак толкова зле, нали? Така че това нещо ще го запазя със сигурност. Имаме ето тази къща, която трябва да довърша в съвсем скоро време. Всъщност на нея и трябва само един втори етаж и един покрив. Да. Ето тук. Няма нищо. На съжаление, съм работил по интериора и стените от задната част. Но, ще завършим тази къща в съвсем скоро време. И ето тук тази пътечка продължава насам. Към това невероятно езеро. И както виждате, тук съм започнал едно нещо. Да. Какво ще кажете за това? Това тук ще бъде нашия карагиоскоп и някои от тези дървета със сигурност ще трябва да бъде отсечено, защото пречат на абсолютно всичко. Защото тук иска да направя един невероятен навес, който измислих на Creative. И нещо изглежда наистина добре, но ми трябва малко кварц. Трябва ми и вълна. И за съжаление нямам тези ресурси в мен в момента, така че не ми се ходи да фармя в момента. Така, няма да ходя да фармя точно сега, но малко по-късно и най-вероятно ще ви покажа, когато бъде завършен този навес. Та, ето това е основната част на Карагиоскопа. Той всъщност ще има още няколко етажа. И идеята тук е да направя нещо като хотел, хотел или гостоприемница. Та, вътре ще има стая за всеки човек от Дипакт сервера. Трябва да има общо 21 стаи. И... имам идея как ще го направя, но за целта ми трябва доста клей. И затова започнах само с дървените греди, които, нали, ще са така разпределени. И както виждате, симетрията тук... няма я. Няма симетрия. Всичко е сложено на рандом. И... имам идея как ще се получи самото нещо и наистина се надявам да се получи така, както си го мисля. Защото ще изглежда невероятно. Да. Също така направих и ето този клей. Клей? Този... добре. Кей. Този кей. Да. Имам така интересни детайли по него. Но все още ми е доста симпл и цялото нещо ще идва до ето тук, нали, обаче нямам дърво и... о. Това дърво всъщност ще го използвам за нещо. Така, тук има един, два, три блока, значи следващата колона трябва да дойде ето тук и така. Тук трябва да има още една. И това би трябвало да е. След това, когато не се набавя малко бърч дърво, ще се сложи това. И всичко ще е невероятно и красиво. Тези градинки тук са адски красиви, защото много ми харесват. И разбира се, ще добавя малко детайл. Мисля, че нещо идва за мен. Някакъв крипър нещо. Преди малко. С тази случка вече се паникюсах и... не. Да, така, тези градинки изглеждат невероятно и ще са навсякъде, където мога да ги сложа по това пътче ето тук. И след това имаме тази пътека, която продължава нататък и не знам докъде ще води. Докъде ще води. Нямам идея за това какво ще направя малко по-нататък, защото също така имаме интересен терен. Имам също да покажа още едно нещо, което е ето тази планина отгоре. Нека да видим дали сме просъли с Ендърмендър перли. Така. Ще оцеляли, ще оцеляли. Целих. Професионално. Имаме ето това било ето тук, което е много интересно и е всъщност най-високата точка в цялата ни гора. Поне за сега, казвам в цялата гора, защото има предвид от всички места, на които мисля да строя. Защото, виждате, ето тази част, ето там. Те е доста по-висока, но мисля да я запазя така, както е. Защото по този начин придава това усещане на тази къщичка за така леко планинска обстановка. Така, разбрахте ме, надявам се. Та,
тази горичка там ще бъде запазена и целта на това място е да има възможно най-много растителност. Защото това е Дарко гора. Всичко трябва да е гъсто, тъмно и всяка къщичка да е натикана и така из чубрака. Да. Имам някои задачки, като да позавърша малко тези къщи, да дигне още може би някакво нива, да довърша ето онази. И това не мисля да го правя на камера, защото отнема страшно много време и проблема е, че нямам материали и правя примерно една част от този покрив и след това трябва да фармя половин час и така. Да. Сега, ще направя една кратка рекламна пауза, която ще е кратка за вас, но дълга за мен. И ще ме съберем индустриално количество, дърво, камъни и клей. И дами и господа, така поправих щитите по нашия мост, които за щастие бяха минимални, смисъл бяха щупени. Точно три блокчета, това, това и ето това. Но това по никакъв начин не трябва да значи, че искам отново крипари на този шилан гарен мост, така че нека си научим урока и да осветим. Да ще сложим бая торчове този път, за да няма нищо, което да се спалва. И ето тук разчистих малка част от гората и наредих няколко колони, които в по-късен етап ще са нашите така няколко къщички, които ще са залепени тук една за друга. И друго, което направих, е едно нещо, което ще видите е тук в ляво. Започнах да действам наши честру и изкопах ето това нещо ето тук, което е сравнително малко, но почти от всякъде вече има стени. В смисъл, ако разкопая тук едно или две блочета, вижте. Така. Всъщност са повече, но ето тук в края излизаме точно от тази градина. И за съжаление как да го продължим нататък. Но всъщност мисля, че може да го продължим насам. Нека набързо да видим каква е ситуацията ето тук. О, да, определено може да го продължим насам. Вау, тук имаме супер много място, така че да, за задължително ще го продължим насам. И да, ще го продължим натам. Та, между другото, това е гадно. Това е гадно. Добре, може би няма да го продължим или ще наслагам просто дърт ето тук, ще махне някои дървета и ще направя една изкуствена планина, един изкуствен скат дърт. Така че, да, трябва да се разширя малко този честрум, защото идеята ми тук е да е автоматизиран така и да е красив, което е най-важното. В смисъл, всичко в тази гора трябва да бъде красиво и красиво. Да, между другото, нека си поговорим малко, докато разкопаят тази част ето тук. Защо нямаше клипове така отново доста време? Първо, по принцип, събота и неделя се подготвям с клипове, когато имам свободно време изобщо. Понякога се случва в петък, подготвям се така с клипове, които след това качвам. И не винаги ми стига времето, защото се е случвало понякога 6 часа трябва да пътувам сутринта и правя клипове до 4 часа. И така малко уморът е. И дами и господа, събрах всички нужни материали, дори част от тях са в мен, дори подействах по сградата, но също така направих няколко промени по ето този замък. Нека ги видим. Да, едно от нещата, които промених, са ето тази и тази. Кули. Да, виждате, че те в момента са от Smoothstone. Smoothstone. И да, не са еднакви, спокойно. Виждам. Нарочно не исках да са еднакви, защото иначе става малко странно, но така определено замък има друг вид и мисля, че този друг вид ми харесва.
Защото виждате как е леко разрушен на места. Има дупка, ето там тази дупка. Изобщо има го ето този фактор на износване. В смисъл, когато погледнете този замък, ще си кажете, че той е много, много стар вековен замък, който е бил обсаждан много пъти и всичко виждате е напукано, натрошено. Но, това е само в долната част. Когато погледнем нагоре, всичко е доста по-запазено и има една такава транзиция, която ми харесва. И кажете ми в коментарите какво мислите. Също така съм сложил ето това нещо за гласуване тук, нали? Ако на хората им харесва лявата част или дясната, нарочно запазих ето тази част, за да може да правим едно сравнение между новата кула и старата кула. Та, естествено има и някои неща, които не ми харесват, които най-вероятно ще премахна, като е в този Mossy Stone, ето там, червената вълна, която е ето там това блокче, и това са най-основните неща. Също така, тук мисля, че липсва детайл. Виждате ето това квадратче, което е 3 на 4 блока, ето това нещо, което посочва в момента. Да, най-вероятно и то ще бъде леко променено. Но... Не, всъщност... Ако добавя малко блокчетето там, мисля, че ще разваля цялата концепция това да бъде така гладко. Не знам. Ще го помислям. Та, това не е крайната форма на този замък, това не са финалните детайли и всичко почти ще бъде променено. Също така, ето тези стени тук. Те са изключително празни. Така че тук ще трябва да добавя малко детайли, ще трябва да добавя малко извивки, но това ще стане на малко по-късен етап, тъй като искам да завърша този епизод и след това да действам, когато имам свободно време по самия замък. Но подействах аз малко върху нашата къщурка, нашото Крагиос хотелче и сега ще го видите. О, толкова много обичам тези крила и what the fuck? Видяхте ли това? Също, да, добавих малко листа. И знам, че сме с дефолт ресурс пака, но исках да погледна как изглежда с този ресурс пак. И... Не мисля, че е твърде зле. Определено изглежда по-добре с сфакс. BDCraft, както искате го наречете, но и така не бих казал, че изглежда доста зле. Та, нещата, които ми останаха да добавя ето тук е... са няколко колони, които ще поддържат покрива. И тук между другото съм измислил нещо като двойно покривче. Ще бъде ето така. И тази част ще се изкача малко по-нагоре и ще завърша с... голям, хубав покрив. Да. Определено отдолу изглежда по-добре и... What the... The fuck? Да. Старах се да го направя да изглежда по-добре отдолу. И определено го има това нещо. И започна да чупя всичко отново. Което не е много добре. Почти всичко тук се чупи. Да, и там си направих една бърза както с ферма. Трябваше ми както за зеления клей. И горе-долу това ще бъде цветовата гама на цялата цветовата ни палитра на сградата. Естествено, може да добавя някой друг цвят, като ето там онзи стоун, който виждате. Ето тази ивица от стоун. Най-вероятно ще бъде заменена от циан клей, който е сив. И ще подхожда по-добре, защото е по-тъмен и за такива места ни трябва тъмни цветове. Да, едно от нещата, които може би може да направим сега, е да първо, като за начало да махнем ето това дърво, защото ме дразни и скрива така важна част от градата, която е тази арка с стълбище. И... Също така, ето това нещо тук, което виждате, то ще влиза малко по-надълбоко в стената, малко по-навътре в стената и ще има нещо като мазе, нещо като винарна,
което просто ще добави допълнителни детайли към самото нещо и защото тези две дървета са свързани. Надявам се всички листа да паднат, защото те не са ми нужни тук сега. И нека запомним ето това нещо. Така. И саплинки ще те взема и теб. И така. Нека влезем в нашата невероятна сграда. Ето тук. О, това мега планирах. Сега нямам кварц, което е много зле. Имам само тези 4 стъпала, които няма да ми стигнат за никъде. И мисля вместо кварц сега да използваме sandstone, защото имаме повече пясък, отколкото кварц. Ти ще ми трябваш. Така. Ще направим нашия седник от sandstone. И след това ще го заменим с кварц. С, нали, нормалния материал, от който би трябвало да е един седник. Така. В Майнкрафт. И това нещо трябва да дойде ето тук горе-долу. Значи това е централното блокче. Така. Ти трябва да дойдеш ето тук. Така. Ти тук. И сега. Сложим това тук. Това не ми харесва как изглежда. Малко бърках нещо. Така, нека го направим отново. Слагаме ето това блокче тук, това тук. Ти идваш тук, ти тук. Да, вече, да. Вече би трябвало да се получи нещо. Ти тук. И тези ще дойдат ето тук. Така. Ти не ми трябваш. Нека те вземем обратно и ти идваш тук. И вижте, вече се получава нещо като седник. И сега, когато добавим последните стъпалца, ето тук, последните детайли. Това изглежда интересно. Това изглежда интересно. Тази цветова комбинация, между другото, е много добра. В смисъл, дори бих казал, че изглежда по-добре от кварц с зелен клей. Може би ще я запазим тази цветова комбинация всъщност. Така, се качим ето тук да си вземем всичко, което ни принадлежи. И може би ако добавим едно стъпало ето тук. Да. Определено изглежда по-добре, но сякаш така изглежда по-добре. Не знам, не мога да реша. Дали искаме ето тази по-извита форма или ето тази по-чиста форма? Мисля да запазя ето това нещо, което сме направили тук сега и сложим по един слаб отгоре. Ето така. И нека го погледнем отдалеч. Как изглежда? Надявам се добре. Доста добре. Единствено, може да го вдигнем с едно блокче нагоре. Смятам, че ще изглежда малко по-добре, но в момента нямам времето да го направя. И с това, мисля да си кажем чао баба за този епизод. Всъщност преди да го направим. И така, отново си позволих да променя някои неща. И това е резултата. Не бих казал, че ми харесва чак толкова, но сякаш формата е по-добра. Какво ще кажете вие? Кой ви харесва повече? Това преди малко или това сега? Може да оставите по едно коментарино. Така. Да, нека оставим това нещо. Може би ако слезе. Да. Няма да го пъм повече, защото. Така е добре. Мисля, че така е добре. Ако. Казах нещо преди малко, но естествено не е спазил обещанието, защото тук видях нещо, което задължително трябва да бъде променено. То не е по този начин. Може би ето така. Защо нямаме цветни стъпала? Защо нямаме цветни стъпала и хелслабове?
Това е толкова гадно в момента и направо. Или просто може да направим ето така. Да, май го оставяме ето така. Така. Мамка му. Сега там има една дупка. Една зеща дупка. Добре, тук ако сложим пълно блокче или направим ето така. Нека видим как изглежда това. Окей, оставям го така и да, знам, че от другата страна също трябва да го променя, но това ще стане малко по-късно. Така, имаме и ето тази сграда, която трябваше да направим този епизод. И между другото, така ми е доста странно без ресурс пак. Но бих казал, че това нещо изглежда още по-добре. Даже без ресурс пак. Някак си ето така набързо свикнах отново без ресурс пак. Но за целта нека го сложим отново. Аха, файс, не бързай чай толкова. Не сме видели самото нещо с ресурс пака. И е така изглежда то без ресурс пака. Определен не изглежда толкова добре. Особено далеч, но все пак не е чак толкова зле. И ако имам ендер перли, да, имам. Оу, мамка му. Мамка му. Ай, между другото, нека ви покажа ето това нещо. Това просто не съм го правил. Аз то беше до ето тук и беше два блока. Ето така, да. Стигаше до ето тук, обаче тук гръбна един крипър, един крапър, много гаден и изгармая всичко. Но, тук не съм забравил, нека заменим ето този стонето тук с този невероятен красавен клей. Много по-добре. Така. Та, между другото, наскоро достигнахме 18 000 абоната. Всъщност вече са над 18 000, за което искам да ви благодаря изключително много. Защото това е една огромна цифра. И цялото нещо с тубата, когато го започнах преди... Кога беше преди? Година и половина от сега, може би. Нямах си... Най-смелите ми мечти не биха ми подсказали, че ще стигна до тук. И това е просто една огромна цифра. И нека спим набързо. Цифрата не значи нищо. Единственото, което има значение е точно си точно ти, който гледаш в момента, който се наслаждаваш на клиповете, който оценяваш, който пишеш коментари. Това има значение. И отвори вратата по някаква така. Така, ти идваш тук и ти тук. Така. Включиме фритюрниците сега. Това е нашия вход на къщата. И тук имаме ето това стайче. Първоначално казах, че тази къща ще е нещо като ферма, но за малко ще ви покажа къде се намира всъщност фермата за крави. И трябва да се намерим ново място, защото това е просто една къща, вече не е ферма. И това представлява отвътре, не е много голяма, но сигурно ще се поигра малко с интериора. Също така трябва да довършим интериора и на ето тази голямата къща. Та. Локацията за голямата ферма, където ще е абсолютно всичко, животни, растителност. Всъщност, нека бъдат две отделни сгради. Да, мислих си ето тук някъде и защо по дяволите има дърво. Така не, пръстук. Да, някъде ето тук може би седна на ето тази сграда. Нещо може би ето тук е така леко завиващо, не знам. Нека всъщност помислим как ще изглежда това. Ще изглежда интересно. Определено ще изглежда интересно, но интересно. Много възможности, всъщност. Имаме много възможности къде да сложим това нещо. Тук също имаме едно празно място. Там горе, но мисля да направя нещо по-различно на това място тук горе. Някакъв монумент, нещо ще бъде. Може би една огромна каменна риба. Ще бъде интересно.
Дами и господа, това мисля да бъде всичко от този епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво да направите, оставете по едно лайк и рино и с вас. Надявам се да се видим в следващия епизод. Това бяха Свайс и чао, бабо!